Опа! Това е Виктор Калев. Дято, дайде един по една лъжица нутела и мед и мед, аз с шоколад. Ти познаваш ли го Виктор Калев? Не. Айде идем, аз шоколад ти е мед. Айде сега. Не, искам Пушка иде. мурата. Ти. Ходе, Кога? отвори вида. Айде. Готов ли си? Е, сега да изпиш цигарки. Дято, виж какво е сърцете. М, Ти пак не се караш. това караме ли? Не. Айде. Готов ли си? Ти готов? Да. Давай, старт. Айде ти. Не, аз пуша още. Ще се напълдам ли? Не, какво се срамуваш? Я виж, меда да сложи. Тук няма от кой тук да се срамуваш? Я виж да сложи ли меда в Не, нутелата. не, слушай, да видиш. Ето ти ме закара. Значи, тя в нутелата има вътре меда. Защото когато сложим вътре меда, така нутелата, какво ще стане? Ще се развали. Виж. Виж. Ой, не, няма. Айде, готов ли си? 3, 2, 1, старт! Старт? Да. Айде, пушки. Лап. Айде, по 3 лъжици. По 3. Да. Не по една, по 3. Искам по 3. Айде. Ти по 3 лъжици мед, аз по 3 лъжици нутела. Айде. Дай. Може ли една по една? Ти една лъжица нутела, аз една лъжица мед. После дам една лъжица нутела, ти една лъжица мед. Не. А? Не. Защото меда му отрова. Глупости. Не дай натурален, не. Ти пак ме се караш. Не дай много. Ти се караш на мен. Не, не съм се карал. Ай, аз ще ям по 3 лъжици нутела, ти ще ядеш по 3 лъжици мед. Ай, ставай. Ай! Так? Да, ай ти. Ай, готов ли си? Ай, ей. Ай, спи цигарки. Ай, айде, идем. Ай, готов ли си? Но. Айде, последна. Айде ти по 3 лъжици мед, аз по 3 лъжици нутела. Може? Айде. Пушка. Ай, ставай. Айде, да ставай. Ме- Виж, може ли? Или обаче има нутела. Бе, така си меда се развали. Швайн. Швайн.
Ай, после пак.